Така, добре дошли хора на един клип, в който ще се опитам да мина Halo Neighbor Alpha 4 от началото. Това ще бъде много трудно, нали, не е много трудно, защото има хора вече да са го минали, аз го направих, но за жалост, нали, направих го, не знам защо вратата не се отвори. Не може да се отвори, някакъв бък ли има, не знам, лак. После ще кажа, виж, със сигурност ще има хора, дето така си, не е вярно, не съм го отворил. Така, от последният клип открих един ключ. И другото нещо, което сега много ми се спи, много не се спомням, извинете много. 2 часа или не знам колко часа да се влиза в къщи. Искам за много малко време да успея. Стане ли това, не знам. Така, най-трудното нещо според мен е когато иска с магнита. Иска да вземеш магнита това от съседа, защото той трябва да влезне в стаята, да се чупи вратата, защото друго нещо няма. Накрая. Добре. Така. Най-накрая да успеем. Сега. Добре, взимаме магнита. След това, ако успея, трябва, това е тук. Магнита ми трябва. Така. Успяхме с двете неща. Добре, браво на мен. Yes. Окей. Значи успяхме с двете неща. Браво на нас. Сега. Трябва да вземем ключа. Защото ключа, като го вземем, не отключва нещо. И вече чадъра съм взел, ама няма нищо. Взехме. Браво на мен. Браво. Добре, взимаме ключа. Сега вече може да включваме. Добре, тук вече ме изненада. Решавах трибата. Добре. Браво. Включваме. Тук се чува нещо. Сега. Тука може да забележим козия крак ли, как беше. Но за съжаление магнита, да, добре, той е с нас.
Сега. Ако го оставим тук, се надяваме, че и тук се стане. Не, още пари. Добре, но се стои тук, нали? Да. Сега. Добре, качваме се нагоре. Така. Окей, тук сме. Сега пускаме. Имаме два пъта пътя, така аз избирам този. Добре. Така. Сега... Тук сме. Живи сме. Сега скачаме тука. Добре. Пускаме машината. Така. И така пускаме влака. Сега. И трябва сега да имам вече картата. Да. Картата е в нас. Окей. Така хора, след толкова чакане най-накрая успях да взема това. Сега махаме нещата. Най-накрая ще може да отворим вратата на Hello Neighbor Alpha 4. Така. Даваме това. Махаме малко. Така, малко по малко, но сега не иска да отваряме вратата. Добре, малко по малко. Сега не ми казай, че се стои само на това. Успяхме! Къде сме? Не знам. Но аз мисля да оставам клипът до тук и вече да се лягам, че много ми се спи. Надявам се клипът да е харесал. Ако е така, оставете един палец нагоре. Абонирайте се за канала. Ако не сте абонирали и ако искате да продължа с Hello Neighbor, оставете лайк и довиждане.